Ами, бъде, мисля, че е време да започнем. Общо взето 7 и 10. Започваме както обикновено с спонсорите, но първо да ви приветствам официално вече за добре дошли на 74-то издание на София Крипто Митъп. Да, за тези вече, между другото, за тези от вас, които не знаят, от 2016 съществува този митъп и е така мястото, където крипто обществото се събира всеки месец, без лятото и без декември, тъй като последния вторник, последната сряда на месеца, декември месец се пада сигурно обикновено около Коледа и не очакваме да имам страшно много хора тук. И както знаете, днес си говорим за, нали, супер в хайпа сме, много бързо успяхме да реагираме, той месец е по-кратък. Нали, само 28 дена, но пък пуснахме връзки, както обикновено. Намерихме хора от Ники от Fetch AI, който си е един от така основните AI проекти, бих казал, в блокчейн пространството. Той ни е подготвил много интересна презентация. Очаквам и Ангел Марчев да се появи, надявам се, тъй като той каза, че две деца има и му е сложно, но знае, каза, че ще дойде, така че това е последната информация, която имам. Той също е доста интересен човек с богат опит в AI. Така че да, след малко се впускаме в AI блокчейн, но първо, както знаете, спонсорите, които всъщност осигуряват всички тези напитки и го правят всеки път всъщност за нашия митъп, давам думата на Ростислав от Outcoins. Здравейте на всички! Както Влади вече каза, аз съм Ростислав и днес ще ви представя Outcoins. За тези от вас, които не знаят... Да, добре, окей. Okay. За тези от вас, които не знаят, нашата платформа има една основна мисия и тя е да направи връзката между традиционните финанси и света на криптовалутите. Ние сме единствената платформа в България, която предлага 40 валути за директна търговия. Имаме пълни услуги както за физически лица, така и за бизнес клиенти. Като включително за бизнес клиентите и инвеститорите имаме опция за автоматично издаване на фактури дори от ваше име. Всеки от вас може би, дано не ви се е случвало всъщност, но да има някакъв проблем, било то от данъчно счетоводно естество и да му трябва консултация. Този проблем вече е решен с нашето партньорство с Марина Мучакова и Веста Консулт, които решават абсолютно всеки проблем, който може да имате от това естество. Отделно от това, ние сме и единствената българска платформа със собствен магазин, в който може да намерите тениски и оригинални хардуерни уолети. В момента работим с Ledger, като поддържаме абсолютно всички от техните продукти. Дори и новия Ledger Stack си имаме преордър, така че очакваме да дойде. Уникалните функции, които предлагаме в момента, това е HODL функцията, като тя ви дава възможност да купувате и държите криптовалутите си в портфейла при нас. По този начин вие използвате нашата сигурност и реално ако правите ежемесечен Dollar Cost Average, понякога знаете, че таксата на транзакцията в мрежата може да е малко повече проценти, отколкото ви се иска от сумата. По този начин правите си DCA и в момента, в който се събере по-голяма сума и вече се заслужава да ги изместите към ваш портфейл, просто пускате теглене. Тази функция обаче ни даде и възможност да въведем вътрешна обмяна на криптовалути в платформата. По този начин, всяка една от валутите във вашия портфейл може да обмените към стейблкоин във всеки един момент. Когато, например, очаквате волатилност на пазара или някакви негативни ситуации, които може да се отразят върху портфолиото ви. По този начин обменяте ги към стейблкоин и когато решите да влезете отново, те са там и тези стейблкоини отново могат да бъдат обменени към всяко едно крипто, което поддържаме. Ние сме и първата българска платформа, която вече работи в цяла Европа. Това е благодарение на нашата интеграция с Binance и благодарение на нея и peer-to-peer пазарем имаме възможност да работим не само с съседните на България страни, а вече работим и в цяла Европа. Като дори не се налага да имате акаунт при нас.
Работим директно с верификацията ви в Binance и през peer-to-peer пазара. Може да пазарувате от нас във всяка една държава в Европа, а скоро и в света. Отделно успяхме да постигнем нещо, което за мен е много готино. Някой от вас вие ще прецените дали и за вас е ценно. Благодарение на тази интеграция, която направихме, ние вече нямаме нужда в поръчката да ни давате wallet или мрежа, през която да стане трансфера. Знаете, за начинаещи това е основен проблем. Правилният wallet за криптовалутата и през коя мрежа да мине трансфера. По този начин много хора в началото губят пари. С тази връзка в момента вие можете директно въвеждате ни имейл адреса си в Binance или вашето Binance Pay ID и по този начин коините директно влизат във вашия wallet там, независимо коя валута, коя мрежа и така нататък. Това е много, много, много ценно, поне за начинаещите. Извинете. Няма как да не споменем и Altcoins Pay, което за първ път се прави в България. И най-хубавото на Altcoins Pay е, че то дава възможност на всеки един физически онлайн магазин, дори нека да кажем на всеки бизнес, да приема плащания в биткоин на основната и на Lightning мрежата. Най-хубавото е, че тези плащания са self-custody. Тоест, плащанията влизат директно във ваш портфейл. Не стоят при нас, не стоят на някоя борса, не стоят никъде другаде. Директно при вас никой не може да ги блокира, никой не може да ги спре и може да се разплаща с всеки един човек по света денонощно. От нас зависи единствено ние да ви направим първоначалната инсталация и техническата поддръжка. Както и предния път казах, един от най-големите ни клиенти в момента е FitnessLine, така че ако идвате към Варна и решите да направите една тренировка, съвсем спокойно може да се платите с биткоин там. Част от нашите партньори, като те постоянно се увеличават. Надявам се ние да носим някаква стойност за тях, но със сигурност всички те ни позволяват да растем и да се развиваме и да постигаме още по-добри услуги за нашите клиенти. Един от партньорите ни е EasyPay. Напоследък виждаме много криптокарти, които се рекламират. Лошото на всички от тях е, че имат много малък лимит за теглене и много големи разходи по тях. Това не е наша карта, това е карта на EasyPay. Може да звучи малко странно как EasyPay и крипто, но това е една от най-добрите карти за харчене на крипто в България. Защо? Има 2 безплатни тегления на месец и 5000 лева за тегляне дневен лимит. Картата има собствен IBAN, който може да захраните през поръчка при нас. И така, всеки ден може да стеглите до 5000 лева от всеки банкомат в България. И най-хубавото за мен е, извинете отново, е, че тази карта е заключена за интернет. Тоест, тя не може да бъде използвана за плащане в интернет, така че тези, които са по-обсебени, така да кажем, от сигурността, могат да бъдат сигурни, че средствата им няма да бъдат изтеглени от Индонезия, да кажем. Това беше от мен. Благодаря ви за вниманието. Супер, много ти благодаря. Много интересни услуги. Сега давам думата на Мила от Bonex, които пък са много, както си говорихме с нея, много са в тренда, тъй като имат AI-бот, за който тя ще каже малко повече. Така че, Мила, заповядай. Здравейте на всички, аз съм Мила, част съм от екипа на Bonex и абсолютно съвсем случайно реших днес да акцентираме върху нашият продукт, разработен заедно съвместно с компания Invictus, а именно ботът, криптоботът за търговия с изкуствен интелект или иначе казано DeFi бот. Ботът е разработен още от 2017 година, като е многократно тестван до момента, в който вече е на пазара достъпен за потребителите.
Защо изкуствен интелект? Вярвам, че е съвсем малко по-късно, ще задълбавя много повече в темата, но иначе в сектора, както знаем, емоционално взимането на решения спрямо търгуването доста се отразява на риска, който носим и на загубите, които се получават. Затова с имплементирането на изкуствения интелект в този сектор, ние имаме възможността да обработим, да анализираме един много по-голям обем от информация, по този начин да минимизираме риска от загуби и съответно, нали, да си увеличим шанса за печалба. Като в реално време бота анализира, чете новини, които биха могли да рефлектират на пазара. Освен това, ботът търгува изцяло дистанционно с вашите средства. Тоест, когато изберете да ползвате услугата, вие не трябва да прехвърляте на трета страна вашите средства, не трябва да ги заключвате за определен период. Вие продължавате да имате абсолютния целия контрол и управление върху средствата си, тъй като вие свързвате вашия акаунт чрез API ключ с бота и така му давате достъп реално да търгува с средствата. Ботът от своя страна търгува на много ниско риско. Търгува на много ниско рискова стратегия, така е зададен, но вие имате възможността вече по ваше усмотрение да увеличите рискът на търговия, но само ако желаете. Какви са и преференциалните условия на всички Bonex потребители? За тези от вас, които имат Bonex акаунт, ще забележите, че всеки разполага с персонален промокод за отстъпка от цената или от таксата на използване на услугата на бота. Или директно чрез рефералният линк или попълвайки кода, вие получавате 15% отстъпка от цената на услугите или на избран от вас лиценз. Директно ще реферирате към официалния сайт на бота, а именно defibot.com. Така изглежда формата как вие ще персонализирате, как ще изберете лиценз, от който да се ползвате. Бота търгува с биткоин, етериум и USDT. Избирате количеството, с което да търгува бота. Минималните количества за биткоин е 0,05, за етериум 0,5 и за USDT с до 500 USDT. Това реално са минималните лицензи, минималните пакети, с които може да стартирате услугата. Освен тези 15% отстъпка от цената от таксата, използвайки услугата, вие имате възможността да пробвате един демо лиценз, като изберете стартирането на демо. И какво ви дава то? Реално ви дава възможността да се ползвате от един минимален лиценз, т.е. избирате минимален лиценз на Bitcoin, Ethereum или на USDT, който бота да търгува за вас с това количество, без да дължите абсолютно никаква такса. Ботът ще прекрати своята дейност, когато достигне таргет печалбата от 25% върху този капитал, върху това количество. Вече след като е генерирана печалбата и след като сте тествали услугата, може сами да изберете дали да продължите с избран от вас лиценз и вече да регулирате и риска, по който да търгува бота. Има туториали в сайта за опериране с платформата за всяка една стъпка. Отделно support отдела и на двете платформи, и на DeFiBot и на bonex.org могат да ви съдействат стъпка по стъпка, за да използвате максимално правилно платформите и при нужда от съдействие, разбира се. Последно ще добавя, че пък и все още, който не разполага с профил в платформата на Bonex, ако се регистрира чрез реферален код на друг Bonex потребител, ще получи абсолютно, веднага ще му се зареди USDT баланса с $15. Платформата на USDT, това беше от нас, надявам се, че е било по темата и... Оставаме да чуем малко по-интересната част. Мерси много, Мила. Доста по темата. Влезе в детайлите на бота, всъщност, които аз не ги знаех, така че беше интересно. Давам думата на черешката на тортата. Абсолютно Ели от Nexo, която съм сигурен, че има много интересни новини. Здравейте, хора.
Аз съм Елеонор, занимавам се с комуникацията на компанията. Много се радвам да ви видя. Предполагам и вие се радвате да ме видите. Ще започна с едно много кратичко интро. Ето, чуваме ли се? Да, кратичко интро. Беше много интересен месец, предполагам за всички. Вече се радвам, че и бабите знаят какво е крипто. Или поне се опитват, което е супер. Всичко знаят вече. Въпреки безумните атаки, които се случиха и както всички видяхме, лесно се оборват, решихме да правим това, което всъщност криптоиндустрията прави най-добре, да работим добре продукти. Съответно искам да ви разкажа, докато се тиражираха някакви неща в пространството, ние какво направихме, което мисля, че holds more value. Извинете английския. Та. Декември месец ви казах, че пуснахме своя non-custodial wallet и сега го апгрейдваме, защото това се случва с хубавите продукти. Слаповете сега са супер по-лесни. Благодарение на страхотния екип, който работи във всякакви ситуации. Одитираха ни смарт-контрактите от Haken. Haken са супер яки, както знаете, което е another proof. Пуснахме и стейкинг, апгрейднахме го, супер яко е. Всичко може да прочетете в Twitter, аз затова ви слагам скриншоти от Twitter. Апгрейднахме Nexo Pro и затворихме много яка инвестиция в една много яка компания, която се казва Hypernative. Те рейзнаха 4 милиона, доколкото си спомням. Писаха и в TechCrunch за това, не в 24 часа, което е също хубаво. Ще ви разкажа. Да няма да има, хората искат да слушат презентацията. И, on the better note, направихме нещо много яко, да, това съм аз там. За по-малко от 3 дена решихме, че трябва да направим нещо вътрешно, защото това са реално лоши ситуации, които се случват на някакви километри от нас. И понеже сме видни дарители, вътрешно в компанията си събрахме пари, отидохме, изкупихме всички палатки, неща, опаковахме си ги, закарахме ги. Беше много, много емоционално. И всъщност, колко съпортнахме? 100 семейства в всяка една от държавите. И моля? Турция и Сирия. Да, намерихме как да ги изпратим и до Сирия, което също... Да. И постигнахме един много хубав сетълмент, който мисля, че е Speaks Volumes, който му е интересно, мога да разкажа допълнително след това. И за да не гълтам микрофона и да слушаме по-интересни неща, тук съм, може да ме питате работи. И така, благодаря ви, хора. Супер, вие сте работливи пчелички. Ами, добре, значи минахме през апдейтите, които бяха, както винаги, доста интересни. Кученцето и гледа той презентации като съдърчето. И започваме с основната част, която е свързана с изкуствения интелект, machine learning и Ники от Fetch AI. Така че, Ники, заповядай, зареждам ти презентацията. Здравейте, здравейте. Благодаря ви много за времето и вниманието. Докато включим презентацията, Николай съм аз, свежичък в индустрията. Няма 2-3 месеца съм в Fetch AI. Преди това имам 2-3 години опит и като студент, и като ученик, и като любител се занимавам с различни приложения на изкуствен интелект в индустрията. Нали? Понеже сам по себе си изкуствен интелект не е особено привлекателен. Искаме цел, искаме стабилна цел, целесъобразно. Когато действаме, постигаме някакви резултати, идеята са резултатите. Идеята е полезната икономическа дейност. Технологията, като отключваща технология е ценна, сама по себе си не особено. Та, изграждане, building the autonomy of things. Нали? Най-общо казано, това е така нашата скромна визия. Искаме да създадем един автономен свят, в който вие може да си така взаимодействате с така, тези мултиагентни системи, за които ще поговорим. Нека да започнем. Въведение в изкуствения интелект ще чуем скромно.
Историческо развитие отново скромно, работни принципи, обзор на индустрията до момента, понеже скромно поговорих с Влади, го питах, нали, не познавам аудиторията, за първи път съм при вас, откъде да започна. И да, там ми е малко да разграничим хайпа от реалността и да стигнем до някакво заключение, има ли потребност, има ли истинска индустрия, къде се намира тази индустрия в развитието си и така нататък. Та, въведение в изкуствения интелект. Машини, които мислят. Това е всичко, което трябва да знаете. Има 3-4 хиляди различни дефиниции. Нас не интересува общо взето машини, които мислят. Индустрията започва общо взето 1950 година. Алън Тюринг е човека, който и дава старта. И има една основна разлика в така традиционния модел на програмиране. Имаме правила, имаме данни и използваме условна логика, conditional logic, за да можем да правим някакви полезни работи с този програмен код в реалния свят. В случая на изкуствения интелект е обратното. Там имаме информация, имаме някакви данни за тази информация, имаме някакви данни, имаме някакви етикети за тази информация, даваме ги на един модел, моделът започва да крънчва и оттам нататък вече виждаме има ли реални резултати, колко добри са тия резултати. Лека по лека вече ще продължи в презентация, като ще видите точно какво имаме в предвид. Основа на изкуствения интелект. 1950-1970, предимно теоретични, финансите, които идваха в изкуствения интелект, в сферата изкуствения интелект, идваха от държави, военна цел, surveillance, така доста... Не можем да кажем, че има индустрия, но можем да кажем, че леко по леко се заражда концептуално тази визия за машини, които могат да мислят и машини, които имат някакво ниво на автономност. Оттам нататък минаваме към така този наречен символичен изкуствен интелект. 1970-90 периода, тогава основния парадайм, идеята беше машини, които могат да произвеждат експертни знания. Имаме дадени знания, искаме да ги енкоднем тези знания, имаме дадени правила, искаме тези правила да бъдат следвани и нека да видим тази машина дали може да ни даде някакви експертни знания в някаква сфера, която да ни позволи да реализираме икономическа дейност. И вече 1990-2020 е този период на модерен изкуствен интелект. Тук вече се раждат, нали, machine learning, тук вече се раждат deep learning, тук вече започваме наистина, понеже нямаме тези ограничения, които сме имали в по-ранни етапи на историята. Чиповете са малко, транзисторите са малко, изчислителната мощност е малко. Колкото и да сме брилянтни, нали, тези твърди ограничения спираха развитието на изкуствения интелект. Интересно, между другото, че както блокчейн индустрията има един метод за устойностяване на биткоина, той така минава през тези периоди на boom and bust. Има изключително много радост, има изключително много депресия. Интересното е, че при AI индустрията може да видим същото нещо. Имало няколко така сериозни периода, в които градация нагоре в правилната посока, нали, хората са обнадеждени, желаят развитие, инвестират, следствие на инвестирането се образуват отбори, отборите започват да действат, произвеждат ограничени резултати. Хората виждат, че въпреки, че има така seed, нали, има семе, което може да покълне, резултатите са толкова ограничени, че на практика поне в тези периоди, 90-те, ранните 2000 години, не е ясно дали можем така и освен в много тесен контекст, не е ясно дали въобще може да произведем каквато и да било добавена стойност за който и да било човек, па камо ли за фирма, камо ли за индустрия. Та. 1990-2020 голяма част от тези ограничения вече спира да съществуват. Ограничения от гледна точка на икономически ограничения, от гледна точка на финансови ограничения почти няма. Нали, освен, че AI се превръща в buzzword, оттам нататък се ражда една, според мен, много красива индустрия, която е базирана на engineering rigor. Извинявам се, аз ще използвам английски, но искаме много сериозна научна развойна дейност, която да храни развитието на индустрията и това се вижда от 1990 до 2020 и нататък. Машинно обучение, нали, тук има една много скромна... Нямам представа, между другото, кой от вас колко разбира за изкуствен интелект, за блокчейн технология. Малко работа с презумпцията, че никой от вас не разбира нищо. Надявам се вече в последващите, ако има следващо участие, там вече да влезем в много по-сериозен детайл от какво представлява това изкуствен интелект. На момента ви давам няколко много, много базови, така, поне да получите представа за какво стана въпрос.
Машинното обучение е подполе на по-мащабната дисциплина, наречена изкуствен интелект. Машинното обучение е също така основния принцип, по който ние караме тези машини да се учат. За да може една машина да се научи, има няколко подхода, алгоритми за контролирано обучение. Там имаме един датасет, има един супервайзър, един наставник на този датасет, без значение каква е информацията, тая масичка, земята, нали, някой му дава лейбъл на тая дата. И когато вече на тая информация сме и дали 3-4-5 хиляди лейбъла, модел осъзнава, това е обекта, който ме интересува, или стойността, която ме интересува, и оттам нататък вече започва да се учи. Алгоритми за неконтролирано обучение, там общо взето cluster analysis. Нямаме лейблинг, не му казваме нищо на този модел, просто му казваме прави каквото правиш и той или търси някакъв патърн, или търси някаква аномалия и когато я намери, вече започва лека по лека да клъстърва, нали, да разпознава фактически корелации в някакъв масив от данни. Та. Алгоритми за полуконтролирано обучение и deep reinforcement learning. Нали, там вече играта става сериозна. С развитието на тези алгоритми, които използват в крайна сметка incentives. Нали? Те или ти дават награда, понеже вървиш в правилната посока и ти максимизираш тая награда, или те наказват и ти максимизираш наказанието, което пък ти показва в коя посока да не вървиш. Та. Няколко са иновациите. Нали, според мен една от основните иновации на един германец, който се нарича Юрген Шмидхюбер, който там още 93-та започва да иновира, но 2003-2004-та изгражда нещо наречено long-term, short-term memory модели. Оттам нататък вече започваме наистина да виждаме истински приложения, които водят до икономически полезни действия, които наистина решават проблеми. Нали, ние не пишем код, защото ни се пише код. Пишем код, защото в крайна сметка искаме по-стабилен свят. И така лека по лека се връщам към това понятие по-стабилен свят, понеже идеята в крайна сметка е да решаваме проблеми. И колко стабилен е проблема и колко адекватно е решението, е нещо, което ще ни помогне да остойностим дали това е хайп и тая индустрия има някакъв смисъл, или по-скоро е дали е хайп или има смисъл, да. Та, в момента аз така бях малко объркан, понеже доста бързо трябваше да направя тази презентация, имах няколко опции. Едното е, дайте я хвана някакъв дата агрегейтор, CoinMarketCap, CoinGecko, Messari, Nansen, каквото и ще да е, обаче при тях AI категорията съществува 2-3 месеца. Затова започнах да разглеждам различните проекти, които съществуват. Те са, няма 10 на брой. Ние сме едни от първите, даже аз смятам, че сме първите чисто хронологично. Не намерих нещо, което вие сами не може да намерите. Смятам, че общо взето low impact информация има онлайн в момента, затова се поразрових малко и искам така една-две готини статии да ви покажа. Значи първото, което е, реално AI и блокчейн индустрия все още няма. В момента има AI и блокчейн научно-развойна дисциплина. Повечето научен труд, който се ражда, той е роден последните 4-5-6 години. Тук съм ви извадил топ 10 най-цитираните, най-цитираните репрезентации, най-цитираните публикации и мисля, че това според мен е представителна извадка на къде върви индустрията. Оттам нататък вече виждаме един растящ брой проекти с разнородни архитектури, разнородни консенсус механизми, разнородни начини, по които той изкуствен интелект се интегрира, но за тези от вас, които са били в тази индустрия и сте видяли как DeFi започна, има 4-5-6 стабилни проекта и оттам идват още 30. И с NFT има 4-5-6 стабилни приложения и оттам още 30. Нали? Аз напълно очаквам абсолютно същото нещо да се случи в този случай, където има 5-6-7 според мен стабилни проекта и още 30-40, които се раждат. Начина, по който разграничаваме смислените проекти от тези, които потенциално са vaporware според мен, е като разгледаме проблемите, които решават и субстанцията, която дават на пазара и архитектурата, която предлагат на пазара и т.е. комбинацията между икономическия смисъл, техническата иновация и социално тези хора, нали, дали наистина са хората, които ще могат 4-5-6 години да го работят това, за да го реализират, за да може да се превърне от научна дейност в продукт и вече този продукт какъв перформанс ще има, колко ще е секюр, дали ще има някакви стандарт комплайенс ситуации и така нататък. Там вече 2025-2026 ще говорим тези работи. Така. Автоматизация на процеси в почти всяка сфера е основната добавена стойност. Сега автоматизация на процеси ние можем да постигнем по много други начини. Нали? Не ни трябва изкуствен интелект, трябват ни
датчици, сензори, активатори. Съвсем лесно мога да си автоматизирам процесите колкото искам. Да, обаче някои процеси са много сложни. Нали? Ние точно това търсим. Търсим high impact процеси с високо ниво на сложност, в които тази условна логика, която до момента сме прилагали, тя вече не ни е достатъчна. Това е много красиво, понеже всяка една индустрия клони към сложност, малко или много. Колкото по-голяма става една индустрия, толкова по-сложна става. Колкото по, така да нарече, perfect competition, колкото повече актьори има в една индустрия, толкова по-сложна става. Регулациите се изсипват нагоре във всяка една индустрия. Нали? Много малко индустрии има по света, в които има така деградация от гледна точка на регулациите. По-скоро всичко става все по-административно. Така че автоматизацията е, мисля, че self-explanatory, там няма нищо чудно. Аугментация. Тук вече работите стават красиви. Тези блокчейни, ако тези от вас, които не знаят какво е, ако просто имате представа един дигитален дневник, който записва транзакции, това е напълно достатъчно като дефиниция, те ни дават изключително много структурирана информация. Тази информация е прекрасна, понеже това цялото удоволствие не трябва да го нормализираме, не трябва да го чистим. Ние по принцип с блокчейна имаме един прекрасен датасет, който можем, чрез който можем да захраним един алгоритъм. Тази синергия е, според мен, е така, ще бъде един от фундаментите на индустрията. Можем ли да използваме финансовите данни? Можем. Как можем да ги използваме? Дамата от Bonex ви даде пример. DeFi bot. Оттам нататък DeFi high frequency trading AI. Оттам нататък AI, което ми колекционира NFT-та и така нататък, и така нататък. По high impact приложенията с тази аугментация, ето аз имам един колега там, който прави одити на смарт контракти. Сега красивото е, че вече може да си направите асистент, който да ви помага да си одитвате смарт контрактите по-бързо. По проста причина, че тя информацията е там. Патърните са там, аномалиите са там. Ако вие имате датасета и може да го структурирате този датасет и да общо взето да ръндвате две команди на Python, мисля, че може съвсем спокойно да се създадете един асистент. Този фундамент е нещо, което според мен ще ни създаде индустрия. Фактът, че ние имаме тази информация и чрез нея можем да си създадем асистенти, които да ни дигнат производителността страшно много, е точно тази полезна икономическа дейност, която всички търсим, в крайна сметка, поне от гледна точка на услуги. Автентичност. Изключително лесно е момента да попаднем в някоя схема. Особено ако сте новак, особено ако нямате представа какъв е тоя wallet и какво е това смарт контракт и как трябва да го автентикирам и как да проверя това въобще дали е сигурно. Нали, обаче това цялото нещо може да се автоматизира с един програмен код и тези асистенти, за които говорих, може да си представите един wallet, който като част от самия портфел имаме една AI-базирана антивирусна системка, която ни казва да, това е наред, да, това не е флагнато, да, това всичко е наред. Фактически chain analysis на стероиди. Нали? Това е нещо, което може да очакваме малко по-напред в индустрията. Да. Скромно въведение в изкуствения интелект. Малко бързо говоря, извинявам се. Надявам се така поне да успях да ви въведа малко или много. От този момент нататък ще премина малко към проекта Fetch AI. Основан 2017 година. Тези трима предприемачи, Хумаин Шейк, Томас Хайн и Тоби Симпсън. Хумаин Шейк също така е един от основните инвеститори в DeepMind. Той беше от началото на проекта, докато Google не купиха проекта 2014 година, след което вече започна с Fetch AI. Общо инвестиране до момента е 26 милиона в три различни рунда. GTA Group и Blockwall са основните и Outlier Ventures, които до ден днешни подкрепят, са основните партньори. И 2019 година направихме едно Initial Exchange Offering в Binance, където за 11 секунди разпродавахме каквото трябваше да разпродадем. И общо взето оптимален начин да намерите финансиране. Да. Преминали сме през някакво етапа на развитие. Проектът реално започна като Advanced Research проект. Ние по принцип имаме корени в университета в Кембридж, където дълги години правихме предпроектни проучвания и просто разглеждахме това въобще, което искаме да го реализираме. Технически възможно ли? Икономически възможно ли? Смислено ли е? Откъде да започнем, ако е смислено и е възможно? И лека по лека се оказа, че е възможно. Започнахме с научно-развойната дейност, създадохме тестнет, версия 1, тестнет, версия 2, Mainnet версия 1, която тогава 2020 година беше базирана, започнахме като ERC-20 токен, но понеже Ethereum така има bottleneck, нали, самата и скъпичък е, общо взето и то prohibitively скъп в нашия контекст.
Затова вече започваме да разглеждаме нови екосистеми и така 2021 лончнахме втората версия на нашия Mainnet, която вече си е изцяло собствена мрежа. Използваме Cosmos Software Development Kit-а, за да я поддържаме и после ще стигнем до там. Та, FAT е incentive токена, който съществува на тази наша мрежа. Функциите му са да ни осигури, понеже използваме този Byzantian Fault Tolerant Proof of Stake консенсус механизъм, Proof of Stake, осигуряване на мрежата, ръководство, с други думи, governance, medium of exchange, тази средство за размяна на ценност и малко по-надолу вече нужен е като utility токен в по-мащабни приложения, когато говорим за мултиагентни системи. Сега, до момента говорихме за AI, много повърхностно, и за блокчейн, много повърхностно. Надявам се, нали, така да имаме... Разбрахте ли нещо? Не. Има ли някаква яснота до момента, така или... Има. Добре. Какво представлява Fetch AI? Така, тук отгоре виждате едни много готини иконки. Сега, значи, ние имаме едно много уникално приложение на изкуствения интелект. Ако разгледате дисциплината Game Theory, вътре в нея ще намерите така съб поддисциплина, под поле, което се нарича мултиагентни системи. Мултиагентните системи са прекрасни, понеже ни позволяват да инкапсулейтнем един AI, да го репрезентираме като един агент и този агент да го пуснем в реалния свят, да прави каквото иска, където иска, стига да е в интереса на този, който го е създал. Тези агенти могат да представляват вас, семейството ви, фирми, фондове, данни, други алгоритми. Нали, тук работите стават малко трипи, но мисля, че леко по леко ще мога да ви внедра защо е смислено точно това, точно тази инстанциация, точно това приложение. Тук на втория ред виждаме инструментариума, който поддържаме. CosmPy е command line интерфейс, който ви позволява да използвате Python, за да се интерактвате с цялата Cosmos екосистема. Това ви е нужно, понеже тази екосистема, освен че ни дава Software Development Kit, чрез който да създадем мрежата, тя също така ни дава и виртуална машина, дава ни CosmWasm, което е основното средство да пишем умни договори. Оттам нататък имаме Genesis. Genesis е пак един Python базиран инструмент, който ви позволява доста бързо да си създавате умни договори. Оттам нататък имаме Indexer. Сега красивото е, че този Indexer е може би една от най-новите ни иновации. Идеята е, че за да може да работите с тази информация от мрежата, ние все пак трябва да може да индексираме по някакъв адекватен начин. Тая индексирана информация ни трябва за wallet-а, трябва ни за тези децентрализирани приложения, които в крайна сметка искаме да привлечем тези от вас, които искат да разработват. Така. React Template, това е за фронтенда, просто да ви улесним, ако желаете да разработвате. Бакенда, ако ви е ясен, фронтенда може да ви помогне. Collective Learning, това е много интересна библиотека, която ви позволява да използвате така наречен Federated Machine Learning. Множество от вас, примерно аз, този господин с лаптопа и господина с камерата, можем да се съберем заедно и да преценим, че си тренираме изкуствения интелект. Обаче, понеже ако само аз го тренирам, то изкуственият интелект може така да има bias, да не е обективен, да не е пристрастен. Аз самия не съм перфектен. Аз, когато го тренирам, той изкуствен интелект, със сигурност ще допусна грешки. Но той няма да допусне моите грешки и той няма да допусне неговите грешки. И използвайки този инструмент, ние можем да се редуваме, използвайки този инструмент и мрежата, можем да се редуваме, за да сме сигурни, че качеството на този модел в крайна сметка е по-високо. Без да жертваме данните си. Нали, тази последна част, без да жертваме данните си, е много смислена, понеже ако сме само аз, той и той, нали, данните най-вероятно не са много ценни, но ако той е болница, и аз съм болница, и той е болница, и всичките имаме данните за, примерно, рентгеновите снимки на белия дроб с хора, които имат рак, тази информация е ценна. Тази информация е лична. Тази информация ние не искаме да си я споделяме, нали? Обаче искаме да намерим производителен начин да я използваме. Този Collective Learning модул е един от основните методи. Та, имаме тези агентчета, по-скоро тези мултиагентни системи, до тях ще стигнем. Така, направих ви един обзор на инструментариума, който имаме до момента. Така, тази рамка, този Agent Framework, който виждате, това в крайна сметка е една система, асинхронна система за изпращане на съобщения. Това е един протокол, който чрез него ние можем да създадем тези агенти. Чрез него тези агенти могат да си комуникират, заедно с още едно допълнение. Красивото на тези агенти е, че оттам
ние имаме не просто автоматизация. Дамата от Bonex по-рано каза, че вие не е хубаво да взимате емоционални решения, когато търгувате. Това е красиво. Вие не е хубаво да взимате емоционални решения в много други контексти. Това е една от силите на изкуствения интелект. По-голямата сила е, че качествените решения в индустриалния контекст искат информация. А ние хората не сме особено аналитични. Ние сме изключително силни в персепция, изключително силни сме в ориентация, изключително силни сме в тези бързи реакции, тази емоция, тази лимбична система е голяма сила, но не сме толкова аналитични. И ако примерно искаме да разберем кога е оптималният момент да инвестираме в каквото и да било, кога е оптималният момент да купим, кога е оптималният момент да продадем или да задържим или така нататък, тези по принцип финансови процеси предполагат данни. Освен, че не взимаме емоционални решения, използвайки AI, ние със сигурност взимаме по-доброто решение. Защото компютъра може да обработи много повече информация, отколкото нас. Това ни интересува. Това е смисленото. Та. Simple Open Economic Framework е серия от протоколи, които позволяват на агентите да регистрират продуктите или услугите си. Ако аз имам агент, който представлява паркинг, и това момче тук има агент, който представлява неговата Тесла, той може да каже, аз и търся паркинг в София, и ако моето парко място е свободно, аз мога да му кажа, да, моето парко място е свободно, ела, заповядай, паркирай, колата си плати сама и това. Това е силата на нашите агенти. Нали? Инфраструктурата се съживява. Това е красивото, защото тези агенти, самия фреймворк е доста lightweight, нали, в крайна сметка върви на Raspberry Pi. Ако вие имате достатъчно изчислителна мощност, която е малко и една дънна платка, то агент може да си живее там и дали е паркинг, дали е нещо друго, в крайна сметка инфраструктурата се съживява. После ще видим това защо е смислено, защото примерът с паркинга е малко простичък, но илюстрира това приложение на живата инфраструктура. Блокчейн мрежата е settlement layer. Традиционните финансови системи, те са готини, обаче имат серия от проблеми. Нали? Повечето сме запознати с централизирани, освен са корумпируеми, те просто са бавни. Нали? Това е само по себе си. Мисля, че е достатъчно причина да търсим иновации. Така, тези агенти, които ги създаваме, които могат чрез този инструментариум да бъдат усъвършенствани и чрез тази мрежа да бъдат създадени и чрез този икономически фреймворк да си интерактват един с друг и с света, те също така могат да си интерактват и с блокчейна. Нали? Схемата, най-общо казано, не е изкуствения интелект да живее в чейна. Нали, идеята не е, че ние в тия блокове няма какво направим. Там дори да имаме 13 милиарда транзакции в милисекунда, пак не са достатъчно. Но ако можем един модел да му позволим да се интерактва с блокчейн, в този случай този модел вече не просто може да ни дава предсказки, не просто може да ни показва какво да очакваме. Той реално може вече да има финансов execution layer. Той може, освен, че може да стигне до заключението, че нещо е правилния ход, да го изигра този ход. Автономни и целенасочени, модулни, малко по-напред в презентацията ще стигнем до какво значи това, че са модулни, гъвкави и изключително генерални. Тези автономни икономически агенти, ние така ги наричаме, тези мултиагентни системи, изграденият автономни икономически агенти, имат изключително богат спектър на приложения. Генерално, проблемите, които решаваме с тях, тези фундаментални проблеми, със Search and Discovery. Моя агент може да намери твоя агент. Ако моя агент е услуга и твоя агент е потребление, точка. Не ни трябва Google, не ни трябва уебсайт. Мой агент и твой агент. Search and Discovery проблема е изключително мащабен, маса решения има. Според мен това е устойчиво. Та, освен, че имаме Search and Discovery, решаваме, втори проблем, фундаментален, е информацията. Агрегирането на информация. Господина, ако иска да си запази хотел, трябва да влезе в booking.com, в Trivago, нали, някакъв агрегатор на информация, който му взима неговата информация и като бавена стойност му дава интерфейс, чрез който може да си регистрира хотелска стая. Прекрасно и архаично. Нашите агенти, чрез тях, по-скоро или чрез системи базирани с тези агенти, освен, че можем да търсим и да намерим стаите, можем да пропуснем човека по средата. Това се нарича дисинтермедиация. Тоест, аз и той си вайбваме и това не е достатъчно, защото той има услугата и аз имам потреблението. Технически това за нас може да бъде frictionless.
технически няма... Нали, дали използвам някаква команда, за да го рън на агента, за да се случи това търсене и намиране, или му казвам на естествен език, без значение по какъв начин интерфейсвам аз с агента, самите агенти, понеже могат да си интерфейсват и да си взаимодействат, те решават тези базисни проблеми на търсене и на намиране, на дисинтермедиация и най-вече на координация на сложни системи. По-напред, като стигнем до примерите, които съм ви подготвил, ще видите какво има в предвид с тази координация на сложни системи. Само една секундичка да си поема дъх. Така. До момента ясно ли е? Окей. Okay. Да, да, ти си. Точно така. Та, блокчейн мрежата ни дава свързаност с комуникация. Позволява ни да се търсим и да се откриваме, понеже можем да пускаме информация вътре в нея. Обработката на транзакциите мисля, че е ясна. И оттам нататък, какъв е работният цикъл на този агент? Най-общо казано, ние имаме един процес, в който нещо събира някаква информация. Дали е кан шината на колата ви това? Дали е някакъв web scraper, който сте пуснали да събира информация. Без значение кое е това нещо, което събира информация, вие имате тази информация. Оттам нататък гледаме тази информация, да се тези данни да имат някакъв интегритет, да ги нормализираме и оттам нататък вече, когато имаме един датасет, с който можем да работим, започваме да тренираме модела, плъгваме модела, включваме модела в агента, малко по-късно ще ви покажа точно как се случва това, и оттам нататък този агент може да репрезентира инфраструктура, коли, машини, други данни и така нататък. Това ни дава достъп до истински децентрализирани пазари. В много случаи в момента пазарите, които имаме, се водят децентрализирани и до голяма степен са. Нали? Защото идеята е, че иновацията умни договори ни позволи да делегираме отговорността на координатор и на автентикатор вместо на човек и на клерк и така нататък. На мрежата и на умните договори. В този момент обаче това ни отваря мащаб на тези умни пазари. Не говоря просто за децентрализирани борси за купуване и за продаване на крипто. Говоря ви за децентрализирани борси за купуване и за продаване на каквото и да било. Каквото може да ви хрумне, може да го купувате и да го продавате чрез агента си. Дали? Агентите могат да комуникират и да се разбират. Нали? Ако, примерно, той има хотелска стая и аз и този господин там и още 4 човека оттатък искат тази хотелска стая, защото тя е красива и естетична. Това е пентхауса в Беладжио. Нали? Просто в един момент 5, 6, 7, 10 човек ще го искат едновременно. Окей? Беладжио е много окей. Тези агенти могат да ни гошият. Тези агенти могат да се разберат помежду си как да процедират, кой е този, който дава най-добрата оферта. Тази оферта в този период от време, това най-добрата оферта ли е и така нататък. Тоест не е булиан процесът. Да, не, нали, свободна е стата, не е свободна, напротив, в реалния свят има сложност, има контекстуални знания, които ни трябват и тези агенти могат да работят с тях. Съгласяват се и ако има потребност от мрежата, пушват транзакцията на мрежата, тя се бродкаства в мрежата, валидира се, точка. Начинът, по който тези агенти добавят стойност, е чрез връзваността си. Нали? Красивото е, когато аз давам така малко по-peer-to-peer примери. Един агент, една стая, един агент, един паркинг. Нали? Идеята обаче е, че нашата визия е да има милиарди агенти. И всеки от вас да има по един, два, по три, по четири агента или да използва приложение, което в бакенд архитектурата си прилага тези агенти. По този начин, малко или много вече започваме, нали, тук е мащабната визия за демократичен изкуствен интелект. Те не са сложни за създаване. Сложни са, ако нямате представа какво е програмен код, но ако имате дори изключително основна представа, не е трудно да хванете нашия фреймворк, да го инсталирате, да минете през документацията за ден-два и да си създадете един примитивен агент, който просто принтира Hello World на конзолата постоянно. Когато вече ви имате един агент, красивото е, че той може да бъде не просто личен асистент, а наистина да ви дават тези дълбоки, така, не просто предсказки. Един простичък пример е, правите един агент, пускате го да се интерактва с eBay, лятото купува украса за зимата, зимата е продава. Простичък пример, но нали, започваме от Hello World, градираме към по-сложни примери и вече оттам нататък
искам да ви представя един пример за производствен пазар. Така. Тези агенти могат да представляват компания, могат да представляват управители на департаменти и могат да представляват самите машини. Така. Това удоволствие, което виждате тук, този Agent Communication Network, е мрежа, чрез която агентите могат да си комуникират помежду си. Тоест, ако мой агент и твой агент трябва да си говорят, те използват тази мрежа конкретно. Така. В сегашния случай какво се случва? Този господин иска да си поръча 35 CNC машини. Окей, той звъни на една фирма, дава поръчката или им казва, искам да ми изпратите оферта, те му изпращат оферта и това по принцип е готин процес, но е бавен и архаичен и има много подобрения, които не мога да използвам. В нашия случай и конкретно в този пример, нашия агент се свързва с агента на всяка една фирма, която произвежда тези машини и в реално време и казва, искам N на брой машини, искам ги тогава, какво може да направите? Те му казват, агента, който отговаря на фирмата, агента, който фактически репрезентира фирмата, го пуска на менеджер агента, който го пуска на агента на машината и я пита, тази машина, която произвежда други машини, ти колко машини можеш да произведеш, за колко време, за да мога аз да сметна на ниво отдел, ние можем ли тази потребност за машини наистина да я уважим и на ниво фирма, аз дали наистина мога да реализирам тази продажба. Това е общо взето бъдещето, към което можем така, да гледаме. Не е задължително да ви измести от работа. Сега, в крайна сметка, нали, това е един, може би, идеалистичен пример. Но в крайна сметка ще трябва човек да го вземе това решение. 2018 година, когато започнаха тези хайпове с изкуствен интелект, имаше един основен въпрос. Ние можем ли да ги държим тези агенти отговорни? Ми не можем. Не можем да ги държим отговорни, защото един изкуствен интелект, ние не можем да му атрибутираме отговорност на него. Този изкуствен интелект не може да вземе менеджмент решение. Той може да ви даде богат избор от решения, може да ви даде предсказания, може да ви даде изключително много, за да може вие да вземете най-информираното решение. В случая на фирмите, когато става въпрос за производствен пазар, не е нужно да трябва един човек да звъни на трети човек, да звъни на пети човек, ама да питам шефа на склада, имам ли я тази машина, че тя ще ми трябва за този компонент, трето, пето, десето. Нали? Не мисля, че това е бъдещето, към което отиваме. Използвайки този изкуствен интелект в контекста на производството, използвайки тези мултиагентни в контекста на каквото и да било, дали произвеждаме сокчета, дали произвеждаме маси, камери и така нататък. В крайна сметка това е някаква съмнителна верига. И това са какво? Това са search and discovery проблеми, това са проблеми с координация между множество партии. Разбрахме ли се? Окей. Okay. Не, добре съм. Добре съм. Да, в лицето на клиента как изглежда? Нали, аз ви давах една така визия за това как изглежда, да кажем, фабриката на бъдещето. В лицето на клиента това как изглежда? Ами, моя агент, ето го, ордер агента, той търси нещо. Той използва серия от протоколи, за да се свърже с другите агенти. Използвайки тези серия от протоколи, аз просто казвам какво желая. Това е всичко. И когато аз желая нещо основно, мога да очаквам, че когато е нещо basic, когато желанието ми е елементарно, примерно искам да си резервирам маса в Ексе след две седмици. Окей, това е елементарен пример. Няма ни от нея много време. Когато искам да си построя контейнеровоз, там вече работите са смислени. Не ми трябва ап, че си резервирам масата, ало, здравейте, свободно ли е? Да. Трябва ми приложение, когато строя индустрия. Трябва ми приложение, когато се занимавам с сериозни мащабни снабдителни вериги. Защото забавяне в един от decoupling point-овете на веригите води до забавяне в следващия, води до забавяне в следващия и една заявка, която по принцип ще ви отнеме, една заявка, която по принцип ще ви отнеме 3 седмици да я изпълните, в крайна сметка ви отнема 3 месеца. Нали? Бонуса на автоматизацията е ясен. Бонуса за клиента е, че аз не се занимавам с нищо. Аз казвам на телефона си, здравей, братле, искам хикс, игрек и зет. Така се изказвам малко по неформално, но идеята е, че има user experience подобрение тук в цялата работа също. Защото не влизаме в сайта, не търсим това, не натискаме, да, приемам ви бисквитките, чакайте сега, се ориентирам в този графичен интерфейс, оп, това ма каса, не, напротив. Нали? Аз желая това, как мога да стигна до това заключение, как мога да стигна до тази информация, как мога да стигна до този продукт или услуга, който желая,
пътя е директен. И освен, че не минаваме през посредници, освен, че си комуникираме директно с фирмата, която е дала тази услуга, не използваме банки. Използваме блокчейн технологията. И според мен това е едно изключително рационално приложение на блокчейн технологията. Нали? Защото всеки от вас, който е използвал Swift да прати малко по-голяма сума, осъзнава колко сложни стават нещата. За 50-100 хиляда лева няма проблем, но вече като влезем в малко по-сериозните суми, банките малко започват да те питат, ма чакай ти, как може това, възможно ли, откъде са тия пари, я една секунда. Дори и всичко да е изрядно чисто, това е административно забавяне. И то не е едно. Забавяне е когато плащаме, забавяне е когато произвеждаме. Е така. Така че мисля, че... Не, ми... Нали, в крайна сметка на хората парите са. Там баба ми използва банки. Да, нали, в смисъл, родителите ми използват банки, не използват блокчейн. И могат да съществуват и двете. Банките опуснаха една прекрасна бакенд революция, те да се оправят. Идеята е, че революцията в останалите индустрии, какво представлява? Аз ви давах пример за модерна фабрика. Обаче аз мога ви дам пример за модерен Uber. Uber е една прекрасна фирма, която може да използва блокчейн технологията за settlement layer, да си плащат всичко, и която може да използва нашите агенти, за да не ни трябва един централизиран сървър, за да не се занимава с всички хора, които, всички реквестове, които отидат към този сървър. И в крайна сметка, тези gig economy, тип Uber, тип Airbnb, те са прекрасни примери, защото те по принцип са децентрализирани. И актьорите там по принцип имат някакъв суверенитет. Инфраструктурата и иновациите да го подкрепят този суверенитет на хората. Ето го тук. Автомобилостроителните фирми са прекрасни, понеже те, освен че имат изключително мащабни съмнителни вериги, те използват така наречени just-in-time deliveries. Тоест, те не могат да си позволят да са бавни, защото когато са бавни, това означава много инвентория на складове, това е скъпо, трудно е за осигуряване, има икономически причини те да не искат да ги държат тия всичките части и чипове, и материали, и суверени и така нататък. Just-in-time, прекрасна сделка, но трудно работи, защото очакваме перфекционизъм от всички. И както казахме по-рано, дамата от Бонекс си няма, за съжаление, както казахме, а дамата от Бонекс, да, хората сме емоционални. Аз няма ексепт на тази сделка, която тази заявка няма да я приема тази вечер, защото вече е 6:05, пък аз съм до 6 на работа, натоварила съм се, ай чао. Нали? Изкуствен интелект, 24/7, да, ето е заявката, да, ето ги компонентите, имам ли ги на личност, да, кога започвам да... И track and trace. Нали, когато си поручите пица, вие гледате как я правят. 15 минутки това, 30 минутки това, от тя пътува към вкъщи, идеално. Що не го правят това с колата си? Напълно възможно. Та, автомобилостроителното производство, 3D принтиране, умно производство. Истински умно производство, умно и за клиента, и за фирмата, и най-вероятно и за регулаторите. Идеята е, че не ни трябват едни огромни текстове, но може би ни трябват, но Не просто да регулираме хората. Ако ние имаме един codebase, едно репозитори с този програмен код и можем да докажем, че програмният код е точен, че той прави това, което прави, това според мен е една лесна стъпка, за да можем тези системи наистина да започнем да ги възприемаме като насериозно и не просто теоретични конструкти, а истински смислена иновация в света на икономиката. Не на компютърните науки, за хора го правим това, за фирми го правим това. Децентрализирана мрежа за доставки. Uber, примера. Дали? Lyft, примера. Speedy, DPD, примера. В сферата на логистиката по принцип е децентрализирана. Тези складове не са всичките на едно място. Тези клиенти, които купуват и продават и съхраняват, не са всичките на едно място. Децентрализацията съществува много преди дистрибутираността на услуги, съществува много преди блокчейн технологията съществува. Ние намираме производителен начин така да вкараме всичко в ред, най-общо казано. Паркинг, примера, който ви дадох, него реално го реализирахме с Bosch. Направихме така демо на IAA Mobility Festival 2021 година, в който казахме на колата, кола, прекрасна си, отиди в Мюнхен, намери си място, плати си го и не ме занимай. И всичко се случи топ. Така че примерите, нали, тези примери, които аз ви ги давам, те по един или друг начин не са просто теоретични конструкти,
Те по един или друг начин вече са реализирани. Сега, идеята, особено за тези от вас, които са градили бизнеси, значи не е просто да го реализирам като прототип. Това трябва да се превърне в продукт. Този продукт трябва да има минимум viable, трябва да има етап на развитие, който задоволява потребностите на пазара. След това трябва да е сигурен. Нали? Защото не е просто да задоволява потребностите, трябва да е сигурен този продукт. Този продукт трябва да има перформанс. Този продукт трябва да има standard compliance. Това, че ние сме го докарали до прототип, окей, това, че сме го показали като proof of technology или като proof of concept, нали? Прекрасно. Не искам това да ви обезкуража. Искам да видите тази технология по-късно след тази презентация или утре, ако имате време, пишете в HAI Online, цъкате ни документацията и разглеждате. Реално като фирма ние търсим хора като вас. Предприемачи, програмисти, хора, които се занимават с маркетинг, бармана, който е доста печен. Всеки от вас може да намери приложение за технологията, стига да желая. В крайна сметка това желая. Нали, ние като фирма не сме способни да ги реализираме тези всичките цели. И сега аз реално ви давам една много така бая сериозна заявка. Кът за криптопроект особено, нали, бая сериозна амбиция излагам тук, модернизираме целия свят, действаме смело, мултиагентни системи и така нататък. Но истината е, че работим от 5 години по това. И истината е, че до голяма част от това, до голяма част от примерите, които ви давам, те вече са възможни. И технически, и на практика, и не ви трябва някакво, нали, не ни трябва годел, нали, или някой гений, за да го реализира това. Ето момчето с очилата, мисля, че е идеален пример. Ще гледам малко да се ориентирам към приключване, но блокчейна е Layer 1. Там регистрираме всичко. Там са тези публични private ключове. Има нещо, което се нарича Pseudo-Anonymous Pairwise Communication Channels. Готино име, но общо взето има начини тези агенти да запазят privacy. Така. Използвайки блокчейна като L1, използвайки тези автономни икономически агенти като L2, намираме едно прекрасно приложение на технологията, в която и да било индустрия. Да. Това е просто една картинка, която мисля, че е така ориентира всички горе-долу какво се случва по визуален начин. Съгласни ли сте? Да. Успяваме ли? Добре. Така, сега. Ядрото на мрежата, малко за блокчейна, така набързо да ви поразкажа, понеже колко време ми остава? 5-10 минутки? Някакво късо време. Добре. Използваме Cosmos Software Development Kit-а. Това е версията, version control се променя, IBC enabled, IBC е Inter-Blockchain Communication Protocol, за разлика от тези бриджове, които са ни толкова познати, които локват, нали, заключват токените на една мрежа и ги отключват на другата мрежа. Този IBC протокол няма такова нещо, там използваме релеери, за да можем между мрежите в космос екосистемата, без бриджове да си интерактваме. Тоест този концепт на interoperability, който се роди 2015-2014 година и който до към 2017-2018 беше така малко мит, нали? Вече е изцяло възможно. Така. Осигуряваме мрежата с FED токена. По-рано ви показах, че има 1 152 977 575 от тях. Няма 30% в момента са стейкнати. Според мен мрежата ни е сигурна. Според мен един от бонусите на Proof of Stake мрежите е, че за да може да извършиш каквато и да било атака на мрежата, ти трябва да купиш токена. Нали? За да може да атакуваш мрежата, те трябва токена. Само, че колкото повече го купуваш, толкова по-скъп става. Тоест, освен, че технически BFT, консенсус алгоритма е смислен и стабилен и батл-тестен, защото го прилагат още 40-50 мрежи и до момента нямаме така значителни експлойтове. Имаме икономически дисинсентив да атакуваш мрежата, понеже колкото повече искаш да атакуваш, толкова по-скъпо става за теб да атакуваш. Нали? А BFT Proof of Stake консенсус механизма с незабавна окончателност, този instant finality аспект и вече IBCI е протокол, който позволява да обработваме транзакции. Няма да влизам там много в детайл. Cosmos Oasis е проект на Cosmos екосистемата, който ние спонсорирахме от 2020 година. На практика Cosmos Oasis е инструмента, който ни позволява да пишем умни договори. WebAssembly е базиран на виртуалната машина, различен от Solidity по много начини. Cosmos Oasis е message-based, Solidity е method call-based, Rust е основният general purpose език, който се използва за разлика от DSL, който Solidity е базиран на него.
позволява ни малко повече сложност в самите договори да инкорпорираме, което в нашия конкретен контекст ни трябва. Нали? И имаме подобрен жизнен цикъл на договора, понеже е възможно актуализиране на кода с куки за мигриране на данни. Т.е. докато договорът е жив, ние можем да си дърпваме данни от него и да го актуализираме. Нали? Тясна интеграция с Cosmos SDK система, с Cosmos Software Development и цялата Cosmos екосистема. Ако не сте запознати с нея, 2014 година беше родена, Cosmos Hub е основния хъб. Използваме този добре познат Hub and Stake модел, където една мрежа е основна, всички останали мрежички около нея се организират и по този начин хем имаме interoperability между мрежите, хем имаме един хъб, който ни позволява, ако аз искам примерно от FHAI да стигна до Osmosis, мога да го направя през хъба, използвайки този IBC протокол, без да се занимавам с бриджове и да плащам такси и да се чуя тази транзакция, кога ще мине и ще мине ли въобще. Така. Скромна екосистема. Скромна екосистема. 2-3 години научно-изследователска и развойна дейност. Започнахме 2017-18 до към 2021, когато родихме мейннета. След 2021 реално започнаха да се раждат приложения и така отбори от хора, от програмисти, които искат да разработват при нас. BotSwap. Ето го BotSwap. Това е вашия пример, само че вместо да използваме борсичка, използваме Uniswap. И този бот може да, така, да може буквално автономен агент, който търгува вместо вас. Освен, че не взимаме емоционални решения, взимаме data-driven решения. Красота, когато става въпрос за волатилни среди. Нали? Защото в крайна сметка информацията може да ни даде тези по-смислени решения и работа там е ясна. Mobix е приложение, което ни позволява да... Идеята е градовете, особено София, са крайно задръстени с коли. Трябват ни малко по-устойчиви методи така, за транспорт. Идеята на Mobix е да ви създаде този инсентив да си карате ройлерите или да си карате колелото или нещо, което не е автомобил. Нали? Starfleet е DEX, който скоро лончна. Atomix е много интересно. Atomix е продукт, воден от Хамайн Шейк, от изпълнителния директор. Идеята там е да използваме истински активи като collateral за криптокредити. Тоест, ако имате склад или земя, или каквото и да било, може би ако сте малко по-навътре в това пространство, сте чули за този Real World Asset Collateral. Нали? Еми, ето го тук, това вече го правим възможно. Сега някой от вас може да се пита, това как е възможно? Ти по какъв начин ще ми остойностиш къщата? По какъв начин това цялото нещо, нали, реално на практика как се случи? Използвайки тези агенти и тези една идея така, по-умни договори, има как да стане. Collective Learning е тази библиотека, която по-рано ви говорих, този Federated Learning Principle. Тя прерасна в един продукт, който се нарича Axiom. Axiom е продукт, който все още не е, така, все още не е обявен на пазара. И в крайна сметка Dabaflow. Dabaflow е прави си preserving блокчейн базиран в файл шеринг. Когато използвате Dropbox в крайна сметка малко знаят какво правите там. Еми някои хора, добре, Google Drive. Нали, който и клауд да използваш, идеята, че тия хора не знаят какво се качва на този клауд, това е фантазия. Обаче имаш вече privacy preserving file sharing, ако е нужен, като идеята е, че когато тия агенти си взаимодействат, нали, те не могат да пращат просто информация. По някакъв път трябва да пратим файл, трябва да има PDF с печат и така нататък. Начинът, по който мога да го пратим, вече съществува. Този AA фреймворк е ядрото, според мен, на нашата екосистема. Той ви позволява тези истински мултиагентни базирани системи, съвместим с блокчейн и не просто с нашия мейннет, използваме плагини. Тези агенти могат да живеят на Ethereum, могат да живеят на Atom. Нали, N на брой блокчейни с N на брой възможности за съвместимост, използвайки плагините, можем да сме съвместими. Нали? И агентите на практика да се превърнат като Layer 2, за която и да било мрежа. Прекрасно. Всичко, което правим, е с отворен код. Влизате в GitHub, започвате да разглеждате, ако сте програмисти, това е най-лесният начин да се научите реално какво се случва под метала. И имаме две референтни реализации в Python и в Go. Агента е програмен код, който представлява вас. Икономически фокусиран, преди всичко, автономен, защото не просто чакаме някакъв евент да се случи и да реагираме на нещо. Ние сами можем да си сканираме една среда, да се научим
какво да правим в тази среда и надеждата е този агент да взима по-адекватни решения от нас в някакви тесни контексти, икономически контексти. Така? Модулен, по-рано казах, че го обясним, състои се от протокол, от скил, от връзки и от контракти. Скил е основното нещо. Там лежи бизнес логиката. Тоест, ако вие... И нямаме... Нали, аз... Възможно е да ги захраните с изкуствен интелект, ама е възможно да ги захраните и с if, else, then, that. Нали, идеята е, че логиката може да е простичка и да градираме и да прилагаме изкуствен интелект тогава, когато е смислено. Нали? Connection е, така, ни позволява вече интерфейс с външния свят, дали ще използваме HTTP или ще използваме P2P, без значение. А и най-важното ни позволява комуникация с средите, в които може да тренираме тия модели, нали, което е доста важно. Ясно ли всичко до момента? Така. Agent communication. Така, мрежата, чрез която агентите си комуникират. Този search and discovery аспект, за който споменах. Регистрито за агенти, което е общо взето като App Store за агенти. Сега това все още не е готово. Аз го включих в презентацията, понеже не всеки от нас е програмист и не всеки от нас иска да си прави агенти. Ма по някой път може да си купим агент. По същия начин, по който си купуваме приложения, съществува. И този менеджер също така е малко в период на, да го наречем, застой. Нали, идеята е, че има технически иновации по самия бекенд, който искаме да реализираме първи, преди да се фокусираме върху някакви графични интерфейси, които да улеснат, нали, създаването на тия агенти. Направихме си портфелче, понеже в крайна сметка имаме мрежа и в крайна сметка има... Има не малка капитализация, начина по който допреди година, година и половина хората си взаимодействаха, като използват Cosmos Station или Ledger, нали, wallet-и, които не са наши по принцип, но са сигурни и им е доверие, само че Kepler така си отвориха кода и понеже имат audit и понеже им доверие на Kepler wallet-а, ние го форкнахме и в момента малко или много пресъздаваме wallet-а, понеже вече не просто мога да изпраща някакви транзакции на някакви мрежи. Имате end-to-end encrypted messaging, т.е. интегрираме общо взето Telegram или WhatsApp вътре в wallet-а. Сега за много случаи това не ви трябва, но когато имате P2P комуникация и примерно господина там ми продава нещо и аз си го купувам, той може да иска ми изпрати и съобщение. Той може да ми каже, здрасти, ти си купи тези банани с този биткоин, всичко е точно, братле, и така нататък. Т.е. Има полза от това да може да си изпращаме съобщение, може да изпращаме, може да си задаваме и групи, нали, което е нещо доста смислено. Ако някой от вас е използвал Telegram или Discord или Reddit, там мисля, че ви е пределно ясно, че има изключително много лоши актьори, които по един или друг начин се мъчат да ви хакнат. Еми, ако може да създадем групичка в wallet-а и да си я контролираме тясно тази групичка, това е прекрасно, защото освен, че можем, нали, ние самия се организираме и да се комуникираме, може да си организираме маркетингови кампании, т.е. има бизнес аспект на това да може тези групи да ги хостваме вътре в wallet-а. Да, общо взето. Ето е екосистемката ни в един образ до момента. Това е. Това беше от мене, господа. Въпроси? Сега време за въпроси. Аз съм вашия човек. Въпрос ли има? А, да, ти си, братле. Да, стреляй. Това по-визионерски, защото не съм програмист. Действай смело. Дисклеймър, че правя. Каква е, защото казвам за човешката отговорност и че това е нещо, което ни разделя от AI, така да се каже, че ние взимаме решението и отговорностите. Да. Каква е опасността или каква е визията да се предотвратят неща, които са свързани с неморални, не... Имаш импут на данни. Да, имаш импут на данни. И спрямо този импут на данни имаш някакъв аутпут. В много случаи този аутпут може да не е етичен. Не просто да не е нелегален, а да не е етичен. Защото етиката, в която ние живеем, тя се променя. Преди 300 години някои доста варварски работа си били етични. В момента не са. Има няколко начина да забраниш на агента, да ограничиш аутпута на агента. Нали, има методи, програмни, чрез които мога да го направиш това. Така че тези по-дистопиен сценарии, те все още не са толкова релевантни. А и тези Skynet примери, нали, които и Илон Мъск, така, неговите така, съображения, нали, имайте в предвид, че
ние в крайна сметка използваме така наречен narrow AI. Тези агенти, те са силни, но в един изключително ограничен контекст. Този бот, който те са създали, той е прекрасен в контекста на това да купува и да продава някакви работи. Ако на този бот му кажем, отиди и ми карай колелото, финито. Няма бот повече. Нали? Да, но тази генералност все още не може да сигурно не. Нали? Идеята е, че ние не знаем защо хората са толкова добри, ние защо сме толкова силни да генерализираме, защо ни е толкова лесно да виждаме контекста, да се ориентираме в него, дори особено като големи. Нали? Аре, може би като на 7 години, може би не е лесно, но на 27 години никой от нас няма проблеми с ориентацията. Но да ти отговоря на въпроса, има начин как да ограничиш аутпута, така че той да е пак да е качествен, но да е ограничен, за да не ти създава главоболие. Или регулаторни, или лични, или каквито да било проблеми. Да. Други въпроси? Ти си. Да, ми не можем да научим агента на съдебна практика в common държавите. Ние имаме civil и common law, и common law държавите разчитат, нали, щатите, фактически те разчитат на журита, разчитат, нали, в България можеш, защото имаш един данъчен кодекс и този данъчен кодекс ти казва, той е изключително, той е малко като програмен код. Ако имаш хикс случило се и имаш виновник, следователно вкарваш го в затвор или му удриш административна глава. Можеш да го научи. Възможно е да го научи. Ако можеш да хванеш корпуса на тези актуални закони, кодекса, който интересува, и можеш да нормализираш информацията, т.е. не просто тя да е правилна, а да може модела да се учи от нея, можеш... Без тълкуване. Не можеш да тълкуваш закона, да. Ай, това е забранено. Трябва ти лиценз. Ами, според мен не може. Според мен е напълно възможно. Давам сходен пример, понеже това е много готин въпрос. Нали? И реално това е 70-те години. По-рано в историята, когато казах за тези експертни знания, ми ето ги тези експертни знания. Експертните знания на един адвокат. Сега, той интерпретира закона, но за да може да го интерпретира, той реално има лиценз. А ние не можем да лицензираме AI-а все още. Но това, което можем да направим, е да създадем асистент за AI-а. За дали е архитект или е хирург. Вие казвате, че не е възможно този адвокат, или поне не е икономически смислено да създадем асистент на адвоката, ама ние вече... Ние... Има асистент, да, нали, но създадохме асистент и на рентгенолога. Ако един 70 годишен така, рентгенолог, който може би за кариерата си е видял 80 000 рентгенови снимки, дали има някакъв опит, ние ти 80 000 рентгенови снимки мога ги нахрани на изкуствен интелект за 13 секунди. Така че, да, но идеята все пак е, когато имаш този регулаторен интерфейс, за който да си мислиш, дай да го направим асистент на професионалиста, вместо да трябва да делегираме цялата отговорност на AI, тогава нещата стават малко по... Ако може аз да кажа, вече има изкуствени интелекти, адвокати в Америка и ги не имат, просто даваш модел, за това ти изплюва 99%. И това са малките казусчета, нали? Да. Защото той има една база данни, в която всички прецеденти, нали? А, те имат легален прецедент, който да, т.е. ние, да. В смисъл, големите адвокатски кантори в Америка просто си го купуват. Да. Не струва ефтино, но, нали, даваш му данните, той ти... Ако пусаш единици, ще бъде. Благодаря. Благодаря. Други въпроси? Ти си човек. И за двете, само че в момента за settlement layer, защото data availability ще имаме, когато имаме data, пък ние скоро направихме 5 милиона транзакции. Да. Крайно недостатъчно data за смислен модел, ама на 500 милиона транзакции, ево, мислиш в правната посока. А, господина, вие имате вода? Ево. Други въпроси? Да, дамата отзад. Ако решението е просто, ако примерно вие ми задавате един въпрос, имате ли 35 налични колела, защото искам да си купа 35 налични колела. Какво се случва отзад? Агента отива, проверява и казва да, аз имам. Взимането на... Нали, и вашия агент може да пита моя агент. Нали. Взимането на решението е от вас.
ние ви предоставяме опцията да прецените, искате ли да ги купите тия колела. Показваме ви тази прозрачност на цялата съмнителна верига чрез агенти и вие в крайна сметка казвате да, искам или не искам. Нали, идеята е да използваме технологията да подобрим вашия процес в този случай на търгуване, в този пример, но да не е агента да взима всички решения сам. И има разграничение на отговорностите. Как да кажа, не, интересен въпрос е, защото не е ясно къде стои това разграничение на отговорностите. Това е... Да. Да, да, абсолютно да. Не смятам да давам само прости примери, но мисля, че можеш ли да ми построиш контейнеровоз е комплексно решение, нали? Комплексен процес, да. Нали? Вече, можеш ли да ми анализираш някакви аномалии в мозъка? Трудничко, нали? Но, една от готините иновации в света на изкуствения интелект е, че решихме един проблем с сгъването на протеините. Протеините са изключително, да, този protein folding problem. Така че имаш пример за невероятна сложност. Сложност, която ние самите не можем да се справим с нея. Изкуствен интелект се справи с нея. Така че да, можеш. Има и доста не AI, но в крайна сметка аналитиката за решението, за начина по който се сгъва този протеин и какво се случва вътре в тези сгъвки, дойде от AI. Така че... да, точно така. Да. Но без значение дали как сгъваме протеина, идеята е, че има примери на сложност и тази сложност градира и не е ясно къде цепим, нали, къде казваме, окей, това е прекалено сложност за нас, това не е прекалено сложност за нас. Индустрията на практика е на 3 минути. На 5 минути индустрия това. Когато ме питаш за въпрос, да, кой де, не знам и аз къде са границите, наистина нямам представа. Просто. Други въпроси? Да. Точно така. Ми не е по-бавна. Вече не е по-бавна. Да, може би има централизирани архитектури, които ще ни дадат много по-голям throughput, нали? Но идеята е, че в този случай, дали вие ще изчакате 6 секунди да ви зареди booking.com или ще изчакате 6 секунди мрежата да ви даде същия output, не мисля, че е релевантно в лицето на юзера, но въпросът, що ни е блокчейн, когато използваме booking.com, те в крайна сметка взимат кинти от нас. Нали? А когато използваме... Да, 15%, каза господина. А когато вие сте човека с хотела, и аз съм човека с потреблението за хотелска стая, и не ни трябва booking.com и техния payment processor, а просто ние можем сами да се разберем, отделно, че вие печелите 15%, отделно, че аз не се занимавам с booking.com. Това е... Нали, блокчейна като settlement layer, блокчейна като мястото, в което разплащането се случва, но и ние използваме тези агенти и аз ви давам все personal peer-to-peer примери. Нали, но идеята е, че този Simple Open Economic Framework, един фреймворк показах по-рано, вашия агент, който рекламира стаи, той може да се запише там. Той може да каже, да може да запише факта, че тази стая е възможна. И аз няма да търся вашия агент, аз просто ще питам протокола, здрасти, протоколе, има ли свободна стая, той ще ми каже, да, има, ще ме свържи тогава с вашия агент и започваме да действаме. Успях ли да отговоря на въпроса? По принцип е по-бавен от една проста база данни, да. Съгласен съм. И има голяма част от тези query-та могат да се случат off-chain. Нали, идеята е, че ние може да си преценим кога ще използваме chain. Мой агент и ваш агент може да си комуникират по принцип, използвайки други протоколи. Не ни трябва мрежата. Мрежата ни трябва селективно, когато е време да платим. Да. На практика да. Ние можем да си направим бот, ако се цъкли Diablo 2 или World of Warcraft или каквото и ще да е. Ботове колкото искаме. Обаче ботовете използват conditional logic. Е, тук е така в skill компонента. Лежи
Нали, аз съм го нарекал бизнес логика, но то реално е computational логиката. Ако аз използвам някакъв conditional, някаква conditional логика, просто нещо простичко ми трябва, агента може да рънва тази логика. Но ако аз искам нещо по-sophisticated, нещо по-изискано, нещо, което наистина искам проактивност от агента, в този skill компонент той може да екзекютне, примерно, deep learning модел. Или нямаме ограничение на това колко сложност може да хване този скил компонент. И това е готино, защото не всеки случай ни трябва то AI, вие сте прав. Нали, идеята и пениза и смисъла е да можем хората, вие хора като вас, да разпознаят къде е нужен този AI и кой е този high impact use case, който ще ми генерира тази нереална добавена стойност, икономическа добавена стойност. Успях ли да... docs.fetch.ai наклонена черта AA. Не, защото има логика, правилно, въпросът е много, така, много стойностен. И наистина има отговор към него. Моля ви просто да, docs.fetch.ai наклонена чертичка AA, отговорите са там. Други въпроси? Та беше, така ли? Та си беше рикро. Да. Как си плащаме за това нещо? Ами, в момента са безплатни. В момента използваме тест FED. В момента FED се използва за просто като medium of exchange. За по-изисканите use case-ове вече можем да използваме FED токена като access deposit токен. За да може вашия агент или този cluster от агенти да съществува, вие ще трябва да заключите малко FED. И докато агент съществува, FED е заключен. Това е смислено, защото по този начин премахваме FED от пазара. Нали? И Number-go-up. Общо взето. Това е един от начините, по който вие може staking-like механизъм, може да ви позволи да използваме FED като access deposit token, но от гледна точка на вие как си плащате за услугата, защото идеята не е просто да използваме агентите като интерфейс. Ние можем да ги използваме като backend архитектура и вие просто да си платите традиционния software as a service, platform as a service, freemium, premium, каквото и ще да е, нали? Не е задължително да анихилираме традиционната система, която така или иначе ни е дала доста. Методи, чисто как да монетизираме, има много. Какво печелите реално? Тук е бизнес модела, реална монетизация на това нещо. Бизнес модела е колкото повече агенти съществуват, толкова повече block space demand има на тази мрежа, която нас ни касае. Block space demand равно на печалба. Това е един от бизнес моделите. Оттам нататък как монетизираме конкретни продукти е отворен въпрос. Истината е, че от технически индустрията е много напред, но когато става въпрос за отговор на въпроса как мога по смислен начин да изкарам пари с тази технология, това зависи от вас. От хората, които прилагат. Нали? На ниво мрежа Block Space Demand. По същия начин, по който Ethereum и Bitcoin и така нататък, начинът по който те изкарат пари е ясен. Но на ниво продукт вече трябва да разгледаме малко на case-by-case продукта, за да мога наистина да ви кажа два. Това е начина, по който, нали, реално клиента ще плати, вие реално ще го счетоводите и тия пари реално ще бъдат приход и така нататък. Благодаря. Та ли беше? Ти си. Относно, понеже вие казвате, че вашия wallet, който сте създали, е базиран на OpenAI Core. Не, на Kepler. Open Source Code. Да. Кажем, този код попадне в ръце на хора, които намерят вратички. Не е ли възможно да манипулират вашия? Не, то е красиво, че е open source код, защото ние го гледаме. Ние го мониторираме. Те, ако искат да пушнат нещо бъгаво в нашия код, ние няма да им го разрешим. Нали, това, че имаш код с отворен достъп, но въпреки това имаш избирателна пропускливост. Ако отвориш GitHub, в крайна сметка някой трябва да ти даде малко или много автентикация да го мърджнеш то pull request, за да го вкараш то бъгав код. Красотата на open source кода е, че по принцип тези legacy банкови приложенията, нали, те са малко по... Ти не знаеш какво случва вътре въобще. Те могат ти рекламират едно, но ако ти нямаш достъп до самия codebase, за да прочетеш, нали, така се ражда този code is law ethos в нашата екосистема, в който ако ти прочетеш кода и видиш логиката и само на синиш заключението, да, това прави точно това, което му е предназначението. Бонус е, че имаме отворен код, не е нещо, което трябва да ни притеснява.
То станем около плюс-минус 40-50 инженера, които ги наблюдават тия работи. Нали? Не ме питайте нищо повече, ако обичате. Ева, браво, беше... Беше доста интересно. Сега не знам каква част от информацията успяхме да абсорбираме. Но да, мисля, че не отговорихме на най-важния въпрос. Какво става? Да купуваме ли са AI токени? AI компаниите в пространството, какво мислиш за тях? Това може би последния въпрос. Има ли нещо стойностно, освен Fetch? Искам да търсите risk-averse стратегии с wide margins of safety и да не се занимавате с... Нали, няма FOMO в тази индустрия, която е родена преди 15 минути. Ако искате да вкарвате и да купувате, това е изцяло ваше решение, но не бързайте. Не бързайте. Ще имате много опции за напред и стоите далеч от марджина. Да, много добър, много добър съвет. Ами да, още едни аплодисменти за Ники. Просто, да, наистина презентацията беше доста детайлна. Аз даже не очаквах да е чак толкова. Браво, Евалан, доста добре ги разбираш нещата. И сега, може би, искам да дам думата на Ангел, малко да каже някоя друга дума. Преди, може би, нали, да приключим в формалната част, който също доста така е навътре в AI, така че, Ангеле. Благодаря. Всъщност аз ще гледам да не ви да отделям от бирите, макар че доколкото разбрах бирите, май ги изпихте вече. Всъщност Влади ме прехвали в събитието. Здрасти, Бояне. Но и се радвам, че тук видях доста много приятели, което е явно, че съм си на правилното место. Това, което мога да кажа аз всъщност е по-скоро Ники страхотно си представи. Значи топ-топ. Не може повече по-добре да се каже, но може би не всички разбират какво няколко важни момента, които бих искал да обърна в Fetch AI. Тук малко да не звучи, като съм им корпоративен пиар, но правя страхотни работи. Важната идея, няколко пъти я каза и аз мисля, че трябва да се повтори, че имаме едно нещо, един агент, който е конкретно върши само една работа. Относително лесно му даваш задача и той може да прави тази задача, но прави идеално, прави я по-добре от човек. И това е силата, това е начинът, така наречения localized AI, който е силата за бъдещето, за според мен правилното бъдеще. И обратната теза на тази, която четеме по романите и журналистите и философите много говорят, обикновено те, които не знаят как се рънва код. Грешната идея, която е, дай ще генерализираме едно сентиент същество, което ще ни стане нашия Господ Бог. Първо, това технически е много далече. Ма толкова далече, че не мога да си представите. Така, второ, е грешният път, тъй като хабиш ресурс и после си създаваш един много неприятен морален проблем. Етичен проблем. А другия вариант е да правиш нещо, което прави, ето сега ще съм като Ники, тая саксия е много добре да бъде саксия, но не може да бъде нищо друго. И, бидейки това, всъщност не създава морален проблем. Тя си е саксия и в нейната гледна точка е изпълнила мисията си. Така че многоагентни системи, които са, всеки един от тях има репрезентативна част. А между другото, дали може да правят комплексни решения, имаше въпрос. Ми могат да решат всичко. Въпрос е дали ще им се довериш, иначе те ще ти решения ще ти изкарат. Отговор е 5, решение има. Но ако това решение може да му се довериш, това е проблема. И в този смисъл, хубав пример, ами дали имаш 35, какво беше, е лесно, колела е лесно решение. Може ли да сбърка? Може. Важното е, че това не е high value решение. И да го сбърка и са 30, не е фатално. Освен ако в един момент не се окаже фатално по някаква причина. Тоест, това е идеята, че до един момент, и това е трудно да се изясни кое е момента, размера или мащаба на решението, AI може да се справи идеално и да му се довериш или да е най-малкото достатъчно безрисково и да сбърка. От един момент нататък той пак може да ти реши, да ти каже отговор, но дали ще му се довериш е проблема. И това е въпросът с отговорността. И последното, което бих искал да кажа преди да атакувате бирата, ако не се изпили вече. За тази система, ключовия, за Fetch AI, ключовия
ресурс, ключовия елемент е лесно целеполагане на отделния робот, на отделния, сори, да, той е робот, отделния агент. Тогава, когато баба ти може да го програмира със средствата, както програмира Siri, тогава ще стане популярно, тогава ще стане лесно и действително, между другото, във фантастика до край време те се наричат духчета. Може би знаеш, може би не знаеш. Което са да имаш свой репрезентатор, който да върши друга работа, а ти да си вършиш каквото си искаш ти. Те е неща, които са прости, лесни, програмируеми решения, рутинни, да ги прави нещо друго и всеки си знае своята работа. Така, и всъщност тънкото нещо ще бъде как да станат лесно програмируеми тея агенти и когато това стане, тогава маркетплейса от решение ще се популира сам. Това е истината. Да. Благодаря за вниманието. Благодаря и на Влади, че ме прехвалил. Ами, това беше определено доста big brain събитие този път, така че аз няма какво да добавя повече. Благодаря на всички, че сте тук. Дано да ви било интересно. Ще има запис и очаквайте София Крипто Митъп следващия месец, всяка последна среда на месеца. Това е. Благодаря на всички.